На кого ми рече, бе? Какъв е този дим сега? Дим, ама какъв е този дим? Дим! Дим, пожар! Кухнята ми гори, пожар! Айде да идва пожарната, бързо да идва, сега да идва пожарникарите, да идват да гасят. Моля ви се, идвайте Бе, аз пък, как ще чуй? Бъди се по телефона. Ало, пожарната ли е? Айде, моля ви се, идвайте веднага, идвайте да гасите пожара вкъщи. Кухнята ми се запали, гори един дим, голям дим. Дим! Да, дим. Айде, идвайте, моля ви се, пожарникари, идвайте веднага, идвайте, тук идвайте. Да. Знаете къде? Да. Айде, да. Айде, бе, моля ви се, идвайте, бе. Ще дойдат, чакай. Ми да гори, като не искат. Пожар! Тук е пожара! Ето го пожара! Там е в кухнята ми е пожар! Ау! Забягрев! Оле, майко! Оле, майчице! Какво, бе? Здравко, Ахилесов! Повиках пожарна, не теб! Пожарна повиках! Не, ти защо идваш тук като... Аз съм пожарникар, бе, професоре! Майко! Къде е пожарът? Казвайте! Ето тук е. В къде? Е там. Хайде. Чакай малко. Какво? Чакай малко. Ти пожарникар. Абсурд. По-скоро ще изгоря, отколкото ти да ми съсипваш къщата. Остави да ти гори така. Дей така е, Ама няма смисъл, моля ви. Все пак аз съм гасил туюно. Гасил си ти, фасови. Да, гасил съм. Фасове, кибритни клечки, свещи. Гасил си, здравко. Цигари, тока, моля ти се, стига! Млъкни! Първо ще изпитам, за да съм сигурен, че знаеш какво правиш. Тя не мога да ти дам така тук да ти... Такова къщата ми да... Пожара, бе, професоре, пожара! Абе, пожара ще изчака! Когато надума се мръкне! Ела тука, пожара ще изчака. Я кажи сега ти. На бунта гори, знаме тази. Кажи ми сега. Мъкни! Не знаете ли? Кое? Пожара на бунта гори. Знаме, да. Сега, съсредоточи се. Пожара, казахме, ще почака. Я кажи сега ти какво разбираш от гасене на пожари? Изобщо разбираш ли какво правиш ти въобще? Разбираш ли нещо от пожари? Разбираш ли от пожари? Естествено, че разбирам. Аз съм най-добрият пожарникар. О, така ли? И как разбра, че си добър, бе, Ахилесов? Как разбра Бия така? всички колеги в пожарната, на Белот, на Табла, на Дама, на не се среди човече, на Домино. Как не са те набили тебе още там? С таблата по главата, не знам. Слушай сега, ще ти изпитам набързо за пожарна безопасност. Сега, внимавай хубаво. Какво ще направиш, ако жена ти забрави ключа на ютия и излезе? Отговаряй по-бързо, защото всичко става на пепел вече. Ами, много просто. Какво? Аз ще забравя пусната чешмата. Ти мозъка ще си забравиш някъде. Здравко, до тук две. Сега ми кажи, какво ще направиш, ако сега при мен има изтичане на газ? Какво ще направиш, бе? Обърдай! Имуществото ми гори! Ами, разбирам, вие ме изпитвате, не ме изпитвам. Не изпитвам, как ще му Ами, ще ви изготвя една диета, ще ви изготвя. Трябва да спрете да го ядете този боб. Как няма да имате газове? А ти ще започнеш да ядеш бой. Така, да знаеш, Здравко. Бой ще ядеш. Професоре, няма време. Айде, стига, моля ти се, стига! Ела тук, спокойно. Има още поне една-две стаи преди да пламне всичко. Айде, последен въпрос. За да си пожарникар, трябва да си много бърз. Кажи ми, ако гори парламента, какво ще направиш? Какво ще направиш? Парламента, ако гори? Парламента. Ами, ако гори парламента, ами ще се облека бързо, така. Ще си взема нещата така. И после лека по лека, без да бързам, а ваш, ще отида да пия едно кафе. Здравко, направо ръцете ми горят да ти пиша така една двойчица да ти напиша. Дайте направо ми горят, ръцете ми горят да ти напиша една двойчица. Какво правиш? Какво правиш, бе? Абе, махай го тук! Това, Здравко! Не мен! Моля ти се! Не мен! То свърши. Ми ще свърши. В твоите ръце как няма да свърши? Кухнята ми гори, не мен. Кухнята? Да. И какво ще правиш сега? Няма. Не се притеснявайте, професоре. Няма, си знаеш. Моля ви се, няма да се притеснявате. Да. Ето какво ще направим сега. Какво ще направиш? Аз съм професионалист, няма да се излагаме тук. Какво смяташ да правиш? Нали не е това? Не! Не! Моля те! Не! Пийте бързо една вода! Бъдете бързо! Еми... Пийте, професоре! Вземайте мъркуче и идвайте бързо!